Един от приоритетите в управленската програма на патриотите е реформа в сферата на медицинската експертиза и на експертизата на работоспособността, за да се сложи край на порочната практика за издаването на фалшиви телкове. Първата крачка в тази посока е направена, след като Народното събрание окончателно прие законопроекта на патриотите за промени в Закона за здравето. Беше много важно тези законодателни предложения да станат факт, защото на базата на тях те първо ще се изгради една наредба, по която ще започнат да функционират телкомисиите, и тази наредба пък всъщност ще подпомогне цялостната реорганизация и тази стратегия, за която преди малко говорих. С две думи, онова, което през тези законодателни промени в Закона за здравето, които направихме днес на второ четене, се премахва възможността и ние същи лекари да участват както в изработването на експертиза, така и в даването на оценките на ТЕЛК. Това е, според мен, част от противокорупционната ни стратегия, защото онова, което най-много пречи на хората при получаване на ТЕЛК решение, е тогава, когато зависят от от мнението на един и същи човек, нали, каква оценка и каква експертиза ще бъде направена, каква оценка. Така въведохме възможност хората, които не желаят определено лекарско лице да им дава оценка, примерно сблъсквали се, рушвет, не са получили добро отношение, да могат да искат отвод на съответния лекар. Промените дават възможност вече при извършване на медицинска експертиза да участват и лекари. Знаете ли, че доскоро тези лекари, които работеха в ТЕЛК, нямаха право да практикуват лекарската си професия? Получават едни 5-600 лева заплата и се получава цирк. Търсят начини как да се добавят заплатата и тръгнаха едни начини за увеличаване на доходи, които са нерегламентирани. Лекарите, които работят в големите болници, изобщо лекарите, също ще имат право да участват в ТЕЛК комисиите. По този начин ще има възможността да се отпуши този експертен състав за медицинската експертиза, който да даде възможност да няма опашки, да има ред и дисциплина, да има трудно прогнозиране на състава на лекарската комисия. Трудно е да подкупиш 7 лекари. С поправките в Закона за здравето, освен че ще се ограничат паричните течове в системата, ще се подобри значително и достъпът на пациентите до органите на медицинската експертиза.